Коледната елха на площад Динци е готова да засияе в цялата си красота на 1 декември, когато тържествено ще бъдат запалени светлините. Ще има коледни песни и танци, както и много изненади. На 1 декември община Видин поставя началото на програмата на коледо-новогодишното празници с запалването на светлините на елхата. Това е едно дългоочаквано събитие, както от децата, така и от техните родители. Подготвили сме интересна програма с участието на децата от детска градина Славейче и възпитаниците на средно училище Свети Свети Кирил и Методи, училището по изкуствата. Разбира се, ще дойдат и Дядо Коледа, и Снежанка, и ще има изненади за всички. Използвам случая да поканя всички утре, петък, 1 декември, 17:30 на площад Бдинци. От утре 1 декември отваря врати и коледния базар, който ще продължи своята работа до догодина. С запалването на светлините на коледната елха ще се постави началото на поредицата от инициативи в рамките на коледно-новогодишната програма на община Видин. Що се отнася до коледно-новогодишната програма, сме се опитали със собствен ресурс, с нашите общински културни институти, с всички културни институти на територията на нашия град да направим тази програма, за което им благодаря. Така че програма ще има, ще бъде много разнообразна, ще има почти за всеки вкус. Знаете, че община Видин работи без бюджет, с разчети на базата на 2022 година и финансовите средства за коледния календар се изчерпаха още преди Димитров ден. Затова пак казвам, със собствени сили и средства общината ще зарадва нашите съграждани и въпреки всичко в програмата сме заложили както традиционни, така и нови събития. Сред проявите, включени в програмата за отбелязване на празниците, ще има коледни работилници и инсталации за деца и възрастни, коледни театрални представления и концерти, литературен салон, коледна изложба с детски рисунки. По традиция на площад Динци ще бъде организиран и фолклорния събор Пътник. Надявам се, че всички събития ще създадат едно празнично настроение в навечерието на Коледа и Нова година. Използвам телевизия Видин, за да пожелая на нашите съграждани с много настроение да посрещнат коледните празници, да бъдат сред най-близките си хора и да имат вяра за по-добро бъдеще. Повече за програмата на община Видин във връзка с наближаващите коледно-новогодишни празници ще ви разкажем и в следващите й новинарски емисии.